Сега хора, взех нещо от аркаята. То аз го спечелих. Какво ще това? Аз вали. Здраво. То не знам дали вали, просто има мотивици. Обаче взех такива. Ако ще отворя едно, чакай. Отворя ги двете. Сега ще ги скараме едната. Тая ми е любимата. На Халанд. Може да се видите. Трансформаторната ще покаже лицето също. Сега. Ета на Неймар. Които сте феновали на Неймар, пишете UPC, това е тук пише. Ето тук. UEFA. Напишете това. Ако са за... Напишете Лига. Или... Да. Лига. Може Лига. Или 2023-2022. Що я как има и такива? За съжаление това не мога да бъде. Това и всъщност ще ги прибера в пакетите, защото са колектърс. И ми отне поне 1000 билети да ги взема. С малко зор ги карах. Ма не е лесно, трябва да ги изкараш, те са трудни. То и аз ако се опитам да изкарам едно... Гледай, много е трудно. Много е трудно. Просто ме боли. Ма са много брутални, но ме харесват. И чао!